Това ние считаме, че особено в началния стадий на образованието не трябва да има този отвратителен принцип, когато се вижда вече разликата в класите и когато едни деца по начина и по маратонките, които носят, вече наистина да има такова разграничение. Не е тайна, че в малките населени места хората наистина трудно изпращат децата си на училище, нещо повече. Понякога се случва, и това го виждаме и по телевизията, момченцата да носят дрешките на своята сестричка, която е 2 години по-голяма. Разбира се, че това не можем да го търпим и считаме за съвсем нормално за 2, 3, 4 клас тази помощ от 250 лева, която за десниците може да е смешна. За нас ни се вижда, че това е един допълнителен принос към тези хора, които наистина изпращат децата си на училище. Дали това ще задържи детето в училище, не, това е съвсем друг въпрос. Но ние искаме в крайна сметка да подпомогнем именно тези деца, защото родителите отговарят на даден критерий. Относно това, което предлагаме като помощ за второ и трето дете. Вие самия казвате, може да увеличите времето, прощавайте. Увеличете. Вие сам казвате, че трябва да има принос към националната солидарност. Ето затова ние предлагаме, че тази помощ да бъде базирана на националната солидарност. Защото да, тези, които се осигуряват, те може в крайна сметка чистим доходи да бъдат по-малко от тези, които де-факто се водят уж на социални помощи. Но той има куража, той се бори, той работи, той дава своя принос към осигурителната система и считаме, че е съвсем нормално на тези хора ние да им помогнем. Докато другите, които благодаря чакат... Благодаря ви, уважаеми господин Станов, завършете мисълта си. Но има хора, които на 25-то число съдят само пред банкоматите. Нали така? В смисъл, не може тогава да ги поставяме на едно ниво за второ и трето дете, защото това и завършвам наистина, това, което казахте, че в България относно промилите спрямо Евростат. В крайна сметка, каквото и да излиза, тя и Европа в някои държави има ниска раждаемост. Но при нас катастрофата наистина е огромна. Ние просто изчезваме като нация. И затова ние предлагаме тези мерки. Ако вие не сте съгласни, отхвърлете ги. Но дайте да видим вашите мерки. Завърших. Благодаря.